То е завършено и сега одем на фешн шоу. Знам какво правим, али ето на фешн шоу и има някой друг с дворът на някой друг язик. Али вие тук всички умрат. Тази си, ние се тъпваме на трета, втори, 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 ако не знам какво не съжам. Сега трябва да глата, не съм скай, не. Не брат, не. Не съм това по-общен. Айде, дай сега я набивам на лед. Айде. Майдъш и... Не майдъш, не майдъш. И заправям имоут. Извините се с бората ви. Някак други ще... Айде, шите на нака. Мисля на към майдъш така да. Това е Вулфи! Следник е Билда... Я съм, брат! Айде, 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 не, брат! Айде, мунове на мене! Айде, Ренегейд! Ренегейд, брат, ти използте това! Ти да не дъбуваш, чули, и ти мъртъв си. Ти или ти? Ти. Ти си бояк, пати. Айде, тука на вака, хеле мон, да ви запасти се на вака. Как ти бруш? Не. Лени. Значи втората рунда. Скинови и имоути. Значи... И аз планирам да го правам... Кой има от... Бибип. Ерхорн, Ерхорн. И после Голфкия. Да, това ми е плана. Не може на Ака Долан. Ака ме е глас на леле. Бих я да бъде гласа. Какво да ги пупсвам. Но ме гледа, гай на мене гледа. О, не, я сам. Окей, знаеш как ще вежбахме. Тук сме. И сега направим вака. Сега голф клеп. Сега вака. Бип-бип. Сега вака. Мислам да се за мене повише. Сега сега пришим 20 км. Мислам да я тъпам. Айде! Забравя да пеним от... После да направим пеним от... Брат, глей! Извини, мислим да е. Хора, следим. Монстру мили... Не, глава, не си на обстана. О, брат, депу! Депу, депу. Депо, брат, половинта от сервера ли зна? Слъзди си. Добро, руна 3, скин си имам от End Items. Добро. Значи... Що да дам, що да дам... I guess Slurpfish. Филип, ти трае. Я идвам тук. Slurpfish и ще го правам... Дай му. Така. Окей. Значи знаем какво правим. Сега... Да видим дали ще тепнем. Добре, значи сега е време за следната рунда. Не знам какво е вълко бъде във факт. Значи после това рунда има още една рунда. Значи някакъв тук това е дипъл бъде, защото не се гласа. После това рунда има още една рунда. И тази рунда ке оглася последното, което ви е трите места, шо ке тепа. Добавам да вземе едно от тие три места, али ако ви добавя ова е фешн шоу, дайте лайк, оставте ли фешн шоу. Ааа, брат. И ако сега ти уште Фортнайт, дайте лайк. Мислам да се повише ке ставам Фортнайт, затова че гейминг видео е на телефона.
Дор, рунда 4. Скинь зиму к этому сенглайдер. Топ он шопов. Дор. Значит, бегай. Мышь. Вот такая. Значит, планируем, да, взем. Шоквейв. И планируем да направим пушку. Вага дамек не звонок. ОК, идем на работу. Бам. Първам шоквейв. Бам. По глайдеру. Доле дом. И после лака правим степ. Това е конец смисъл нещо, шо какво много направим. Але и няма да гласно зови, за да няма гласно зови и за да степ. Шо се ще право на глас? Не, че не първам. Тук съм на сред. Кой са следни? Май да си аз от дефолта. Добре, значи аз съм наред. Значи сега да правим вата. И мога да имаме на зона. Идам. Окей, глайдера да отвориме. Идам тук и сега се пътам. И после му правим тейкдайл, затова ще изгубя. И после правим тейкдайл. I don't know. Али, сега да имаме кой три тепат. На трето место имаме... Оу, ай се шлимо. Второ и първо. Не! Тя не така. Ако ви сдава ново видео, ставите лайк, коментирайте, дизлайк, както се пише. Ставайте лайк.